борят за мечтите си. Смятам, че артистите са като лекарите, че всеки има нужда от тях и понякога дори семейството не може да ни помогне толкова, колкото една песен или един филм. Така че това ми е главната идея. Също така искам да усъвършенствам техниката с микрофон и да имам сигурност на сцената, защото иначе нищо не може да се получи. И третото, но не и по важност, е да вярвам в себе си и да мога да сложа трите думи аз, пени и талант в едно изречение и наистина да го вярвам. Постигнати цели. Не знам защо е с Мел, след всеки мой концерт, говорим кое е било добре, кое може да стане още по-добре и кое трябва да запазя по същия начин. Направихме Instagram и Facebook страница. Ели Джордж се казва. Ставила съм визитки на повечето. Се радвам, ако харесате. И сценичното ми име е Ели Джордж. Освен това, започнахме да гледаме различни артисти, певци, като Мадона, Фреди Меркюри и да обсъждаме това, което най-много ми харесва с тях и да се опитвам да го прилагам. Това е снимка от последния ми концерт, като тя е Here, the one that I want. И това е клип, понеже си поставихме за цел да правя клипчета, всеки по две клипчета на седмица и това е едно от тях. Не знам сега дали ще сравним, да натиснете. Така ще. Да, трябва да натисна с книжката. Да. Презентацията там е свързана с него. Ще го качим на в случаи, реално там може да видите, ще го качим в групата, за да го помня. Да, жалко, че не можахме да го видим. Може да кажи го? Да. Ще ви пратя на Фейсбук. Мислите, че стана, защото стана, пък и на него бях пратила. Може да го пееш така, ще Айде! Значи, какво ни предстои? Вторник ще ходим на караоке бар, където ще трябва да гледат хора. Така че ще трябва да се пръстат. Да. Също така ми предстои фотосесия с талантливата Дени, която публиката е тук днес. Тя прави страхотни фотографии, аз просто реших, че трябва да има фотосесия с нея. И друго, което ми предстои, е да се запозная с хора в бранша на музиката и ще ми покаже как да си поддържам контактите с тях. Освен това, както казах, трябва ми опит на сцена, просто успешно, колкото може повече да излизам, за да си поставим се стресна на сцена. И следващото нещо, което искам да следващия път да мога, когато се съберем, е да знам какъв е моят стил на музика, коя съм аз като артист и какво ме различава от останалите артисти. И съм много благодарна за харесва страницата ми. Аз искам да те питам как се чета бойните изкуства с музиката. Мисля, това са две супер отделни неща. Как почитаваш всичко бих питала аз? Не знам, просто искам се да използвам живота колкото може повече, да видя какво мога и особено като виждам, че мога да издържа на напрежението, това ме кара още неща да подхвана. И бойните изкуства също ме кара да... Не знам някой от вас повечето дали сте тренирали, обаче те те карат да вярваш в себе си и да си вярваш на инстинктите, защото в момента, в който се зачудиш и да си повярваш, някой ще прати. И ще научиш. Така че има доста общо, колкото и да е странно. Да. Или не дигна. Какво изкуство тренираш всъщност? Това чакам. Добре, ама само че. I see you drive around town with a guy I love, and I'm like, forget you. I guess the change in my pockets wasn't enough, and I'm like, forget you and forget him too. Say if I was richer, I'd still be with
with you. Ha, no, that's some shh. Although there's pain in my chest, I still wish you the best. Will I forget you? Ooh, ooh, ooh. Yeah, I'm sorry, I can afford a Ferrari, but that don't mean I can get you there. I guess she's an Xbox and I'm Orange Siren, but the way you're playing your game is fair. I pity the fool that falls in love with you. Oops, she's a gold digger. Well, I thought you should know it. I got some news for you. Yeah, go and tell a little girlfriend. I see you drive around town with a guy I love, and I'm like, forget you. I guess the change in my pocket wasn't enough, and I'm like, forget you and forget him to say if I was cheaper, I'd still be with you. Ha, no, it had some shit. Although there's pain in my chest, I still wish you the best. Never forget you. Принцип не е цензурирана версия. Fuck you. Малко ви дойде накрая, да. Благодаря ви. Това ще е екип номер 32, Елиси Магдалена. Чудесно, че не ви се пусна клипчето, за да можете да пеете живо. Всички много се харесаха. И може да чуете нашата презентация. Така, вече сме съвсем към края на нашата среща тук, целодневна почти. Но имайте още малко търпение. Така, минаваме през Вяда, втора част и стигаме до следващите стъпки. Съвсем накратко ще ви кажа какво предстои от тук нататък до края на програмата. От вас очакваме, както знаете, от предишния път обратна връзка. Всеки път ви изпращаме по една анкета. До 26.4 ще се надяваме силно да я попълните и да ни я върнете, само да я попълните. И да актуализирате канавата за тези, които имат какво да актуализират. Тоест, които няма какво да актуализирате, имате само една задачка и тя анкета. Също така, има някакви интересни събития, които предстоят в следващите дни и седмици. Среща на екипа, ученик, ментор, координатор, която в общини всеки от вас трябва да се реши кога да бъде. Обучение, финансиране и спонсорство, което ще бъде на 30 този месец. Обучение, академично и кариерно ориентиране на 21 май. И финално събитие на 11 юни тази година, за което ще се подготвите с вашите крайни презентации. Колкото виждам, ще бъде супер интересно. Ще разберем какво случва с тъмната материя. Имаме песни. Някои палачинки ли казват? Да, явно съм доста гладен вече, защото чух палачинки. Така ще имаме роботчета, ще имаме, надявам се, още кетеринг. Беше супер вкусно и въобще много готини неща ще има. Така, това става сега. Тук объркахме цялата техника на работа, да ви кажа. Искам да ви кажа смело напред в следващите седмици до финалното събитие. За да знаете нашия клуб слоган. И в общи линии това е края на днешното събитие, но